Много се радвам да ви приветствам всички тук. Сърцето ми е пълно с радост и удоволствие, че залата е пълна и че нашите колеги и приятели и гости, сред тях ученици, студенти, са уважили нашата хубава и свидна вечер. Най-напред искам да благодаря на ръководството на нашия факултет, на филологически факултет, най-напред за хубавата енергия, която излъчва и с която ни облъчва, и тя е взаимна. И на второ място, разбира се, за прекрасната възможност, с която ни дарява, за да можем ние тук да обменим една светла и красива енергия. В момента деканското ръководство, разбира се цялото, е представено, доколкото аз виждам, от заместник декан, професор Красимира Чакърова, моето краси, така по-интимно казано, нали, приятелски, и също заместник декан доктор Милена Кацарска. Ако пропускам някого, моля да ме извините, в момента от присъстващите. Изключително съм развълнувана и радостна за това, че можем да представим едно от усмихнатите, гостоприемни и приветливи лица на нашата хубава специалност славистика. И не мога да не се похваля, в случая да не използвам, нали, тази възможност, че тя наистина ми е толкова скъпа на сърцето, че ако трябва, ако пожелая, на мен никога не ми липсва желание за учене за цял живот до гроб. Отново и за пореден път бих избрала нея с целта да наблегна на другите езици. Аз съм полунистка за тези, които не знаят. Нали, ориентирам се и в другите два, но мисля, че на мен нищо не ми е достатъчно. Нали, с удоволствие бих следвала отново, вече с акцента на другите два езика. Искам да подчертая, че нашата специалност, която е в два варианта, единия е славистичен профил с два славянски езика, с които студентите ни излизат на най-високо ниво. Независимо от това, че втория език, така формално погледнато, аз съм извън формалните неща, нали, покрива ниво B2, а първият C1, но така или иначе един славист, който започва да се занимава с славистика изобщо, той вече е достатъчно подготвен, достатъчно висока скорост е набрал, така че да овладее за отрицателно време, както се казва. Веднага я стопява тая една година разлика, нали? Първи език 5 години се учи, втория 4, излизат на едно и също ниво. Всъщност това асоциативно ме подсеща да кажа, че нашата специалност е единствената, която предлага автоматично магистърска степен. Това е магистърско следване от началото до края, не е разделено на две степени бакалавър и магистър, т.е. 5 годишно обучение. Втория ни вариант е славистика с българистичен профил и аз съм много горда да го подчертая. Аз фактически съм завършила това, нали, с българска филология, две успоредни специалности, защото това е наистина нещо фантастично, много плодотворно. Не само за това, че имаме професионалния поглед върху цялото семейство, славянско семейство, което ни кара да се чувстваме още по-близки във всички смисли на семейството, но ние от перспективата на другите славянски езици можем да преоткрием и собствения си език, можем да го погледнем с други очи, да го обикнем повече. И всъщност тази интерференция между славянските езици ражда чудеса. Имаме сравнителната база и можем да навлезем още по-дълбоко в дебрите на български език и на българската култура, чрез нали, тази палитра от славянски езици. Руски език също е застъпен солидно в нашата специалност, така че
Тук циркулира една изключително завладяваща и вдъхновяваща енергия за творчество във всички направления. Нашите студенти, както разбират от самата специалност, се реализират в всички посоки. Ако пожелаят, могат да упражняват най-благородната учителска професия, нали, с български език и литература, могат да станат издатели, редактори, експерти на различни нива, в бизнеса да се реализират като преводачи и не само, да се занимават с научна работа, да продължат в университета, нали, своите търсения, научни изследвания, изобщо да осъществяват своето израстване и на университетска почва. Като казвам учители, имам предвид от училище средно до най-високи нива, включително частни училища и така нататък. Сега няма да бъда многословна, това са мои асоциации, за които чувствам импулса да ги споделя. Така че много се радваме, че да, съществува тази специалност в абсолютно сътрудничество и една плодотворна съпричастност с нашите колеги от българска филология, от руска филология. Просто наистина сме една градина с вечно неувяхващи цветя. Сега ми се ще преди да почне програмата, искам да кажа, тя е много разнообразна, сами ще се убедите в това. Ще видите какво сме подготвили. След това има и почерпка след програмата. Искам да подчертая, че имаме много хубав рецитал, сами ще видите по профили. Най-интересното тук, че ние самите сме си подготвили изненада помежду си. Не сме си разкривали тайната, кой какво точно е подготвил. Така че за рецитала, свързан с стихотворения, също имаме интересни, ще видите, подбрани стихотворения от различна тоналност. Аз така предчувствам или по интуиция, или едно птиченце ми е подшушнало, че колегите от чешкия, от сръбския профил са подготвили една много вдъхновяваща, висока поезия. И понеже исках да имам така повече разнообразие, малко игривост, да внесем един тон закачлив, лудичен, малко лудориен. Така че ние от полския профил сме подготвили едни детски стихотворения, но ще ви кажа с каква цел. Първо, аз лично исках да се пробуди детето, всеки един от нас, защото ние всички сме деца на майката Земя и сме си деца в най-хубавия смисъл на думата. Дано не ме разберете така, че аз съм склерозирала и съм се вдетинила. Не дай Боже да вляза в такава роля. Но в най-хубавия свеж и неподправен и творчески смисъл на думата сме подбрали, т.е. моите студенти са подбрали, аз просто едни много закачливи стихотворения, аз просто съм дала идеята, дала съм автора и поезията, а те са си избрали стихотворението. И понеже полската култура, както може би всички знаете, се свързва и то с основание, с трагизъм, с високи полети, висока духовност, реене и витайне из висините и един преобладаващ трагичен тон, решихме да покажем едно по-различно лице, че полската култура, полският човек е и нещо друго. Той умее да се забавлява, умее да се шегува, разбира се, полската самоирония и ирония също е много известна и популярна. Но тук става дума за нещо просто по-развлекателно, по-закачливо. И просто се сещам, че който е запазил детското у себе си, той става велик творец, велик артист и гений. Така че нека не го забравяме това.
Идеята ни е да се поразвеселим, затова казах на моите студенти последни да представят стихотворенията, за да преминем към една малко по-забавна, по-весела част. И в същото време обаче сега ще си послужа с един оксиморон, да бъдем съзвучен контрапункт, евентуално, на нашите колеги. Така че с това ще приключа, да не ви отнемам от ценното време, за да имате възможността да се насладите на изпълненията на нашите прекрасни колеги студенти. Благодаря много за внимание. Добър вечер, скъпи гости! Добре дошли на нашата славянска вечер. Добри вечер, важени мили госте, витите на нашем славянском вечеру. Добри вечер, дрози гости. Витаме на нашем вечере славянском. Добро вечер, драги гости. Добродошли на наше словенско вечер. Аз се казвам Мирослав Стоянов и съм от 5 курс славистика. Имам удоволствието да водя програмата, в която студенти от различни курсове и различни езикови профили на нашата специалност подготвиха за вас. Давам най-напред думата на професор Красимира Чакърова, заместник-декан на Филологическия факултет. Скъпи студенти, уважаеми преподаватели, гости, за мен е изключително удоволствие и чест да бъда тук в тази пълна зала, да видя толкова лъчезарни лица и да мога да отправя поздрави от името на цялото деканско ръководство и лично от името на декана на Филологическия факултет, професор доктор на филологическите науки Константин Куцелов, който е възпрепятстван да присъства лично, но изпраща цялата си добра енергия на всички вас, които днес ще напълните сърцата ни с това, което сте подготвили. Аз съм убедена, че ще бъде много интересно. Искам да започна с това, че в залата има един човек, който ме научи изключително много да ценя и обичам славянските литератури. И това е моят преподавател по същата дисциплина, професор доктор на филологическите науки Жоржета Чолакова. Светла да е паметта на професор Игов, бяха хората, които ме въведоха в света на славистиката и аз никога не си отидох. Дори се опитвах да превеждам, четях и продължавам да чета, опитвам се да чета в оригинал. Това е нещо, в което всеки, докосна се до славянските езици, не престава да прави. И като интереси към самия език, имам предвид като структура, и като интереси към литературите, създадени на тези езици. Така че това е една невероятна специалност. Нека не забравяме, че филологията в България започва най-напред като славистика. Така че това е първата истинска филологическа специалност в България и ние трябва да направим всичко възможно да я съхраним тук, в Пловдивския университет, защото в моите спомени има поколения невероятни студенти-слависти, някои от които са вече и наши колеги. Сигурна съм, че и сред настоящите студенти има хора, които ще продължат да се занимават и по-нататък с филология, ще развиват своите умения и ще ни доказват колко много са научили, докато са били тук. Пожелавам на всички приятна вечер, много настроение с това, което са ни подготвили студентите и преподавателите и до нови срещи. А на младите хора, ученици тук в тази зала, пожелавам следващата година учебна да ги виждаме тук, а защо не и в специално славянска филология. Хубава вечер на всички! Благодаря. Сега предоставям думата на професор Жоржета Чолакова. Скъпи колеги и приятели, пред вас е живата история на славянска филология. Със сигурност повечето от вас знаят, че аз съм от първия випуск славянска филология и съвсем скоро, само след 2 години, ние ще отбележим 50 годишен юбилей. Тази история на специалността си има своето начало и затова много ми се иска точно тук, точно с вас,
да си спомним тези, на които дължим. Всичко това, което се случва вече половин век в нашия факултет. И на първо място бих искала да си спомним за професор Иван Куцаров, който беше основният инициатор на специалността, нашия духовен баща, а между нас си казвахме, че той е бащата на славянската филология, което е самата истина с оглед на Пловдивския университет, но всъщност това беше нашия Йозеф Добровски. И благодарение на неговия авторитет, на неговата изключителна подкрепа за развитието на специалността, ние имахме възможността да имаме преподаватели, които бяха утвърдени учени не само в българските научни среди, но и в чужбина. И за това, благодарение на професор Куцаров, на нас ни преподаваха най-напред професор Светомир Иванчев, доцент Янко Бъчваров и доцент Величко Тодоров от Софийския университет. Наши първи учители по чешки език, по практически чешки език бяха също така Людмил Янев, Гинка Карабелова и Васил Самоковиев. Много е важно да си спомняме началото, защото спомена и връщането към началото всъщност ни дава усещането за цялата тая перспектива на времето. И в този смисъл нека да не се подаваме на тези общо взето мрачни настроения за бъдещето на славистиката, защото аз съм сигурна, че това просто не трябва да бъде коментирано. Тъй като, разбира се, световната криза в хуманитаристиката, включително и в славистиката, доведе до там, че се закриха много специалности в разни европейски университети, то престижни европейски университети, но нас не има и ще ни има. И то благодарение на това, че в специалността се създава една атмосфера, която предразполага, която мотивира, която смятам, че и това, което нашите студенти покажат тази вечер, ще е убедително свидетелство именно за тази връзка, която се осъществява между различните поколения. За съжаление, в последно време цялата тая груба прагматика на живота наложи едни количествени показатели, едни статистически мерки и теглилки и разбира се, че ако се прилагат, ние някак си ще бъдем низвергнати. Обаче истината е, че критериите за успешност са винаги качествени критерии. И затова аз съм много горда с нашите студенти и вие ще видите какви прекрасни млади хора учат нашата специалност и съм сигурна и в тяхното бъдеще, както и в бъдещето на специалността. Желая ви приятно настроение и да се надяваме, че наистина ще бъде една хубава вечер, която ще ни създаде нови хубави спомени. Нашата славянска вечер ще започне с презентации на отделните езикови сектори на специалността. Теодор Боев от втори курс ще представи своята презентация за Чехия. Здравейте! За първи път говоря на микрофон. Аз съм Теодор Боев, втори курс славистика и за вас съм подготвил презентация за Чехия или Чешката република. Аз съм с първи език чешки и смятам, че няма по-добър език от чешкия. Ще преминем през няколко, как да кажа, статистика и малко история на Чехия. Къде се намира? Това е в точното сърце на Европа, където се случват голяма част войни и тем подобни, но тя остава непокътната, което е много добре, защото до ден днешен можем да видим и какво е останало от нея от годините, които са минали. Малко цифри, които
няма да споменавам, но може да видите там, за да не ви пълня излишно главите, но около 11 милиона хора обитават тази земя и е малко по-малка от България, което я прави малка, но много хубава страна. Освен това, тя няма излъз към море, което е тъжно. Може би това е единия минус на Чехия. Но пък те идват тук, така че може да говорим чешки, където и да е в България. Тя е разпределена на две големи области, като има и една трета, за която доста е малка, но планинска област, Силезия. Другите две са Бохемия и Моравия. Прага, столицата й, тя е в бохемската част на Чехия. За размера си е доста завидно, но тя е страната с най-много замъци на човек от населението и много от тях са запазени до ден днешен. Тук съм предоставил разни факти за Чехия, исторически, които може би някои от вас знаят. Мисията на Кирил и Методий, те минават там, правят много хубави неща с азбуката. Някои други по-така интересни факти са за Карел IV, който впоследствие взима и римската свещена корона, което може би малко хора тук знаят, но това е доста голямо постижение. И също така основава и един от най-добрите университети в Европа, който аз искам палци да отида, Карловия университет. Ние го видяхме само от далече, но е истинско бижу. И съм вметнал един факт като допълнение, че Ян Хус, не знам дали знаете нещо за този човек, но той е бащата на чешката азбука, поне за мен, като въвежда всичките знаци, чарки, хачки, който знае, това са различните запетайки или чертички, както искате ги наричайте, над буквичките. Нещото, което е странно, че той бива изгорен на клада като еретик, което може би е доста голяма загуба по това време. Буквата Ж, тя е уникална за чешки език. Произнася се като Р и Ж едновременно и никой друг език няма. Падежната система е като, мисля, че почти всички останали славянски езици с 7 падежа и езика позволява също така формирането на думи без гласни букви. Ще прочетете ли този израз? Стърч, пръст, скър. Някои от вас може би са наясно с езиковите семейства, но чешкия произхожда от индоевропейското дърво, както и всички останали славянски. Много близък е с словашки език и така. Тези са знаците, които по-рано споменах, хачек и чарка, които Ян Хус въвежда. Мисля, че... Как да обясня? Добре. Това са някои основни фрази на чешки. Добрий ден, което означава добър ден, официална форма на здравей. Děkuji,
което означава благодаря, просим, замоля, ано и не, за да и не, як се мате, как сте, не разумим, не разбирам и добре за добре. Това са интересни факти за бирата, тъй като всички познават чешката бира или са я пили, надявам се. Те са световен рекордьор по консумация на бира, което е впечатляващо и това са много литри на човек. 1842 година е рождената година на Пилзнер. Това е голям град и водещ лидер в пивоварството и имат традиция, която датира 500 години от средновековието. Това са техните обичайни традиционни ястия, свичкова и вепшо-гнедло зело. Те са сервирани по доста сходен начин. Свичкова е националното им ястие, с телешко, с сос, зеленчуков сос и малко сладко. Другото е подобие на нашето свинско съседе, но много по-вкусно. Тук са неща, които може би не знаете. Те са едни от най-атеистичната нация в Европа, или поне си го признават свободно. Думата робот е чешка, която е измислена от брата на Карл Чапек, доста известен писател чешки, Йозеф Чапек. И захарните купчета, те също са чешки, и контактните лещи. Да, контактните лещи. Още няколко. Прага е един от най-посещаваните градове в Европа, но вие може би знаехте това, тъй като тя е уникално красива. И също казахме преди малко, че има най-много замъци на глава от населението. Тук са няколко човека, които със сигурност познавате. Франц Кафка, Антонин Дворжак, Алфонс Муха, Вацлав Хавел и Яромир Ягър. За Франц Кафка не мисля, че има смисъл да кажа нещо. Всички познават този човек, всички знаят какво е направил. Антонин Дворжак, за съжаление нямам музикален файл, но е произвел една много хубава симфония. Алфонс Муха е художник. Не съм вкарал снимка. Вацлав Хавел е президента след като Чехия става Чехия, след като е разделена Чехословакия, и Яромир Ягър, който е хокей легенда. Филми и анимация. Не знам дали знаете, чешката анимация Къртичек е доста известна, може би на световно ниво. Тя е направена на ръка, което доста от анимациите в днешно време не го правят. Те имат доста силен хокейен отбор и доста изявено студио за филми. Благодаря, това беше от мен и дано сте харесали Чехия малко повече. А сега нашия мил колега Теодора ще представи музикалния програм на Алхимистите. Ubývá míst, kam chodívala pro vodu, má starodávná milá, starodávná
kde žila rosnička a potníci skláněli se nad hladinou, aby se napili z dlaní. Ubývá míst, kam chodívala provodu, voda si na to vzpomíná, voda je krásná, voda má, voda má, voda má. Voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má. Kramte tu vodu a nedejte oslabnout prastaré zrcadlo hvězd. A přiveďte k té vodě koníčka, přiveďte koně braného, jak tma, voda je smutná, voda má, voda má, voda má, voda má, rozcukané nosy, voda má, voda má, rozcukané nosy, voda má, voda má, rozcukané nosy, voda má, voda má. A kdo se na samé dno potopí, kdo potopí se ke hvězdám pro prstínek. Ubývá míst, kam chodívala pro vodu, voda je zarmoucená vdova, voda má, voda má, voda má, voda má, popelem osypané vlasy, voda má, popelem osypané vlasy, voda má, popelem osypané vlasy, voda má, voda si na nás blízká. Благодаря за презентацията и за песента. А сега нашата колежка Радица Каларамкиева от 4-ти курс ще представи исторически и любопитни факти за Сърбия. Здравейте, да, защо не работи Здравейте. Да, и колегите ме представи. На мен ми е изключително неудобно да говоря в момента, затова просто преминаваме. Така. Знаете, столицата на Сърбия е Белград. Основната религия е източното православие. Населението е 6 милиона и 605 хиляди. Други главни градове са Ниш, Нови Сад, Крагуевец и намира се на Балканския полуостров, площа 88 499 квадратни километра и граничи с България, Черна гора, Македония, Босна и Херцеговина, Хърватия, Румъния и Унгария. Друго интересно нещо е, че в състава на Босна и Херцеговина се намира и Република Сръбска.
Тя е, нейна столица е Баня Лука. Населението е 1 милион 220 хиляди. Известни градове са Вишеград, който е познат от романа ни Иво Андрич "Моста на Дрина". Също и Требени, родното място на Йован Дучич. Така. Вук Караджич прави реформата на сръбския език, такъв какъвто го познаваме днес. И познатата му фраза "Пиши както говориш, чети както е написано". В Сърбия се използват две азбуки, и кирилицата, и латиницата. Имат два изговора, екавски и екавски. Лепа песма и лиепа песма. Вампир също е от сръбски произход като дума. Не го знаех преди да запиша славистика. Други интересни факти. Цели 18 римски императори са родени на територията на днешна Сърбия, като Константин Велики. Сърбите са имали собствен часовник много преди швейцарците, цели 600 години. На снимката се вижда Дяволският град, който е подобен на Столпските пирамиди в село Стот, близо до град Рила. Известни личности от Сърбия: Никола Тесла, всички знаят, че е популярен; Иво Андрич, много известен писател; и Мирко Стурица, който също е доста популярен режисьор; и Новак Джокович, който е най-известният тенисист в света в момента. Друго, което има включено в презентацията, са нашите сръбски вечери, които правим веднъж в годината, и сръбската нова година, която празнуваме. И последно. Лятото има езиково обучение в Белград, което е напълно безплатно за нашите студенти с покана. 22 дни. Много приятно. Обикаляме различни места, не сме само в Белград, обикаляме и други по-големи градове, други исторически важни места за Сърбия и забавно е, не е лошо. Няма да казвам какво са правили. И това е. Благодаря. Благодаря за презентацията. А сега следва музикалният поздрав на сърбистите.
прекрасните презентация и песен. А сега следва презентацията на Кристиян Бушулски от 5-ти курс, който е студент-полонист от българистичния профил на специалността. Здравейте на всички! Както Миро каза, аз съм славист в българистичния профил на специалността и искам да кажа, че не съжалявам за това и ще си позволя малко преди презентацията да кажа някои думи, защото според мен са важни и тази история се е случила с причини. Когато кандидатствах, исках да кандидатствам за учител по български, да уча българска филология. Обаче така се стекоха обстоятелствата и бях приет в славистиката и съм много благодарен, че така се случили обстоятелствата, защото въпреки трудностите с полски език, сега ще разберете защо са трудности, аз го приех като едно предизвикателство и предизвикателство, с което трябва човек да се справи, защото в живота имаме много предизвикателства, много приятели са ми казвали много странен език, защо точно него, но аз открих любовта си към полски език. Също така искам да спомена и за българистичния профил, защото там срещнах много приятели и наистина мога да кажа, че са приятели, защото в трудни моменти наистина са ми помагали колегите и искам едни аплодисменти за Шери, която ми помогна с презентацията, защото вчера бях много ангажиран. Другото, което искам да кажа е, че наистина интуицията ме водеше и не се отказах въпреки трудностите. И също моите колеги слависти си помагаме помежду си и сред тях съм открил наистина близки приятели и една от тях е Анна и благодарение на нея аз се запознах с моята годеница. Нека да пристъпим сега към презентацията. Както каза колегата бухемист, за него чешкия е най-хубавия език, за мен първо българския, след това на второ място ще поставя полския. Полша се намира в Централна Европа и на запад граничи с Германия и Чехия, на изток с Беларус и Украйна, а на юг с Словакия, а на север с Литва. Населението на Полша е около 38 милиона души. То е изключително хомогенно и 96% са чисти поляци. Друго интересно нещо, което може да споделя тук в този слайд е, че след приемането на Полша в Европейския съюз, доста поляци са излезли от страната, са емигрирали и те са с една от нациите, която е с най-много емигранти в света, около 20 милиона души. Това са националните символи на Полша. Това е гербът, бял орел на червен фон на щит. Това е знамето, бяло с червено. Националният химн е Мазурка на Домбровски. Столицата на Полша е Варшава. Варшава е столица става столица след
Варшава става столица след възстановяването на националната независимост в създаваната Полска република през 1918. След Втората световна война Варшава е един от най-опустошените градове и около 85% е неговото унищожаване, но виждате за кратко време и с много усилия са положени, за да се изгради наново града. Това са интересни забележителности в Варшава. Виждате алеите край река Висла, колоната на крал Зигмунд III Ваза, също и статуята на Варшавската сирена. Краков е старата столица на един от най-красивите градове в Полша. Известен е с богатството си, културно наследство, забележителната си архитектура и многовековните си сгради. През 1364 година е основан Ягелонският университет, един от най-старите в Европа, и също с един средновековен площад, който се е запазил и до ден днешен. А това е Ягелонският университет, снимки от там. Тук виждаме кралският замък Вавел, Вавелския смок статуя, и според легендата се намира там, на мястото на замъка се намира пещерата на дракона, който е победен и е освободен града. Полският език. В полският език той принадлежи към западнославянските езици. Славянските езици са разделени на три групи. Българският е към южнославянската група, а полският е към западнославянската, заедно с чешкия и чешкия, словашкия и лужишки. Използва латинската азбука и за някои специфично славянски звуци са добавени тези диакритични знаци. И също интересен факт, който мога да спомена, че полският е единственият език от всички славянски, който запазва носовките си от началото на славянските езици, преди да се разделят на различни групи. Виждате как се изписват латинските букви, към които се принадлежат тези славянски звуци. Първо е голямата носовка, ато с опашка, след това е меко ч, ш, малката носовка, която е ел, се изговаря, твърдо л с чертичка и други. Също така, за по-твърдите звуци се използват съчетанията между с и з, се изговаря ш, ш, ж с РЗ и ч с ЦЗ. Полският език се смята за един от най-трудните от европейските езици и причините за това са струпването на съгласни в една дума и падежната система, която е доста за нас българите не е лесна. Виждате една от думите за пчела, на български превод е пчела,
полски звучи пчола. За бръмбър е шонщ. Доста трябва упражнения. Да. И отдолу съм извадил една скоропоговорка, която е за висок клас, да. И ще се опитам да я кажа, въпреки че малко ми пресъхна устата. Вчепчешине, шонщ, пжми, чине и вчепчешин стего свине. Това е слайдът за видните личности. Полският народ може да се похвали с 18 Нобелови лауреати и една от тези е Мария Склодовска, по-позната като Мария Кюри. Тя е пионер в областта на радиологията и първа носителка на 2 Нобелови награди в различни области, в физика и в химия. Освен това е първата жена преподавател в Сорбона. Също може да добавим тук към видните личности е Николай Коперник, създателят на теорията за хелиоцентричната система, която една от най-значимите ренесансови личности в Европа. Тази теория поставя Слънцето в центъра, а не Земята, както се е смятало преди това. И отдолу Хенрик Шенкевич, който е един от любимите ми писатели. Той е носител на Нобелова награда и един от любимите ми романи е Овадис. Препоръчвам да го прочетете, ако не сте. И малко за полските ястия. Виждате традиционните пиероги. Те са полски тестени джобчета с различни пълнежи, с кайма, гъби, картофи. Поляците много обичат сладките тестени ястия. Тук съм сложил снимка на маковец, серник, който е като чизкейк и се прави от извара. Също имат понички, които приличат на нашите кифли с мармалад, но те имат различни пълнежи с сладко от рози, сладко от сливи и всички видове сладко и шоколад и да. А по-интересното е това ястие по средата, бегус. Когато бях на школа в Вроцлав, опитах го за първи път, съвсем случайно. След това разбрах, че е тяхно традиционно ястие. И изненадата, която мога да ви поднеса, която не е написана тук, също добавят една екзотична съставка. Може да си представите зеле, кисело зеле с месо и сини сливи. Интересна комбинация, но много е вкусно, който обича кисело зеле. Благодаря ви. Благодарим за презентацията, колега. Сега ви се опитам малко бегус. Сега следва музикалният поздрав на оглонистите.
Мирослава Късавълчева ще сподели своите впечатления и личния си опит от проведените езикови практики в чужбина. Здравейте, радвам се да видя, че сте Да, чуваме ли се добре? Искам да споделя моите впечатления от специалността. Аз бях с първи език чешки и втори език полски. И като първо преживяване през 2020 година посетих Масариковия университет в Чехия, като участник по програмата Еразъм. Прекарах там един семестър. Първоначално започнах да присъствам, но поради пандемията приключих на семестъра онлайн, но въпреки това това не повлия негативно по някакъв начин на цялостното представяне на всички започнали тази своя опитност в Еразъм. Все пак успяхме да посетим много голяма част от обектите с културно значение в Бърно. Като след това през 2022 година имах възможност да участвам като студентка, посетила летните курсове в Познан. Това беше едно много силно изживяване, за да покажа, че всъщност обучението и по двата езика протича почти равноправно, защото много бързо успяваме да напреднем, включително и по втори език, благодарение на първия и уменията, които добиваме да се ориентираме в славянските езици, в пътежната система, в начините на учене на новите думи, това да не се объркваме, което понякога, разбира се, се случва, това не трябва да ни тревожи. Също така, през 2023 година участвах като помощник в лятната школа в град Подибради. Там вече аз подготвях част от материалите, понякога също замесвах колеги, като преподавах чешки на различни групи, бяха групата за А2 ниво и понякога за Б2. Също така активно спомагах това да се ориентират в града, ако имат някакви въпроси. Много богата културна програма им бяхме подготвили и с тези думи искам да ви насоча, че вие ще се чувствате като равноправни членове на тези общества, които посещавате и всъщност ще може да опознаете много по-добре културата, именно заради литературата, която изучавате в университета, заради историята и заради богатата наистина културна подготовка, която ще ви бъде поднесена от вашите преподаватели, също така и вашите колеги, с които ще се обучавате както тук, така и в чужбина под най-различни формати. И не изпускайте това, да имате възможността да обичате и себе си чрез тези езици, чрез тези държави, музиката, културата им и много приятелство ви очакват, много отворени врати, не само професионално тук в България. Спокойно може да се реализирате в различни докторски програми, които са в съответните университети. В Чехия, в Полша, в Сърбия, в Хърватия съм сигурна и също така и в Словакия. Благодарение на чешки ще придобиете още един език бонус, който ще разбирате без никакви проблеми. Така че това е от мен. Ако имате някакви въпроси, после може да си поговорим, ако нещо конкретно искате да разберете в детайли. Благодаря ви. Сега предстои да си потопим красотата на изучаваните от нас езици. А какъв по-подходящ начин за това от поезията? Стихотворението на чешкия поет Владимир Кшиванек в превод на Жоржета Чолакова ще прочитат Салима Абди Кадир от втори курс и Мирослав Стоянов от пети курс. O propast obšeny, holubu sypeme vše, co nás všechny bolí. Drobičky úsměvu jsou našich všedních dní, abychom posle po obšeně o cokoliv došli až ke srázu, kde hnízdí holuby. На пропаст опрени, гълъбите храним с всичко, от което ни боли. С къщата усмивки
целта на делничните дни. За да стигнем слепешком, опрени на не знам какво, до съдбовната ни среща с гълъбото гнездо. Hudba v ruinách. Zešílel Regens hory, rozpadl se chrám. Nyní i hudba bolesnější do varhán. Zděšené kavky s křikem obkružují tmu, zatímco vchází štíhem do rozvalin snů. Музика сред руини. Капеланът полудя и храмът грохна. Песента боли, снежи в самия орган. Чавки с кряска си мрака обкръжиха. Сред отломъци от сън пристъпващи. V tom domě bez oken žijeme na zapšenou. Nic se v nás nepohne, nic se v nás nerozsvítí. Zoufalí pavouci dal svoje nitky předou. Slovo je domek bytí. Но в този дом е без прозорци. Тук живеем тайно. Нищо няма в нас да трепне, няма да засвети. Паяци отчаяни предат влакна безкрайни. Словото е дан на битието. Дом. Мисто модлитби, а можно jednou, až budeš opuštěn. Všim, co se dnes k tobě horce tulí, tak špurně mrštiš каменными слови, само ти де глубоко до окен. Вместо молитва, навярно някой ден ще те напуснат тези, които днес да те обичат могат, и с думи каменни прозорците замерваш в самотното дихание на Бога. Ти ктери przyjdziesz, доволей се нех, а нам, дей смисъл разотночих повод. Отповест, толзе, а врат попел земи, отмохал мъртви, болне видохнат. Ти, който тук ще дойдеш, нежност донеси, да е смисъл на разсечените ни окови, копнеже чуй и пепелта в пръста върни, да могат да издъхнат мъртвите свободно. Як боли сних, všet zastavarnou měchu těla, nečistá duše opouštěla. Prot do básně mi dneska sněží, z andělských křídel drané пержи. Как боли снегът? През заложната къща на моето тяло ме напусна душата и чиста и бяла. И защо ли в стиха ми днес сняг заваля от крилата на ангел от рани пера? А сега сръбската поезия ще прозвучи чрез стихотворенията на Йован Дучич и Десенка Максимович в превод на Елисавета Пагряна и Борис Младенов. Тук ще бъдат прочетени от Йоанис Армирас и Анна Атанасова. Čeka smo se dugo, a kad smo se sreli, dala si mi ruku i pošla si sa mnom. I idući stazu, nejasno i tamno, iskali smo sunca i sreće smo hteli. Oboje smo strašno verovali tada da se besmo našli. I mi nismo znali
koliko smo bili umorni i pali od sumnji i davno preživljenih jada. I za navek, kad se rastasmo, i tako, stežuć svoje srce rukama obema, otišla si plačna, zamržla i nema. Ko što beše došla, tužno i bolago. Среща. Чакахме се дълго и щом се видяхме, даде ми ръка и тръгна ти с мен. И вървейки в пътя тъмен и засенен, дирихме все слънце, щастие желахме. Вярвахме тогава ние с тебе страстно, в сбъднатата среща ние не разбрахме. Колко много вече уморени бяхме, от скръпта отдавна минала, но властна. После се простихме двамата навеки, стискайки сърцето си с ръце вледени, и си пак отиде плачеща от мене, както бе дошла ти, тъжно и полека. Стрепня. Не, немoj mi prići, hoću izdaleka, da volim i želim oka tvoja dva, jer se sreća lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj da. Ne, nemoj mi prići, ima više draži, ova slatka strepnja, čekanje i strah. Sve je mnogo lepše donde dok se traži, o čemu se samo tek poslutni zna. Ne, nemoj mi prići, našto to i čemu? Izdaleka samo sve ko zvezda sja, izdaleka samo divimo se svemu. Ne, nek mi ne priđu oka tvoja dva. Не казвай нищо. Отдалеч желая с обич да се звирам в твоите очи. Не в самата среща, чудната омая е докато чакаш и предвкусваш ти. Не казвай нищо. По-опиянява. Онзи сладък трепет, чезнене, копнеш. Всичко е по-скъпо в твоята представа, докато го търсиш, гониш и зовеш. Не казвай нищо и не дей ме пита. Само далеч звездата тъй блести. Само далеч света следим с възхита. Не приближавай твоите очи. А сега следва полската поезия. Нека да заповядат колегите. Ето е книжката, после може да илюстрираме стихотворенията, който искаш да ги покажеш. Да, само да кажа, че идеята ни беше и е просто да усетите специфичната мелодия на полски език, да усетите тази еластична и контрастивна напевност, която той носи. Така че акцентът е върху това. Преводите, които ще чуете, те са на моите колеги студенти. Двойна работа са свършили. В началото бяха доста сурови, за да имат матрицата. После те си ги усъвършенстваха, доработиха и фактически аз почти не съм се намесвала, само козметично тук там нещо съм пипнала. Така че всичко си е тяхно и сега надявам се да се насладим най-вече на езика. Ние не сме търсили художествен превод. Искахме просто публиката да се ориентира в смисъла, пак както казвам, най-вече да изпита удоволствието от звученето на полски език. Заповядай. Mucha od Jan Brzechwa. Skąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. Niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole. We wtorek w czerwonym winie, a znowu w środę w czerninie.
a potem w czwartek bygosie, a w piątek tatarskim sosie. W sobotę w soku z moreli, co miała z takich kąpieli? Co miała? Zmartwienie miała, bo z brudu lepiej się cała, a na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie. Мухата. Всеки държи да се къпе, мухата също иска да е чиста. В неделя се къпа в смолата, а в понеделник в чорбата, във вторник в червеното вино, а в сряда в сироп от капини. В четвъртък пък в кисело зеле, а в петък в сок от сливи презрели. В събота в татарски сос иска да свети пред всеки нов гост. Но какво получи от къпане такова? Само тревоги и грижи отново. Защото от мърсотия лепне цяла, усеща го и без огледало. А и през ум не минава във водата да накисне тяло. Wiosenne porządki. Wiosna w kwietniu zbudziła się z rana, wyszła wprawdzie troszeczkę zaspana, lecz zajrzała we wszystkie zakątki. Zaczynamy wiosenne porządki. Skoczył wietrzyk zamaszyście, poodkurzał mchy i liście, z bocznych dróżek, z polnych ścieżek, powymiatał brudny śnieżek. Krasnoludki wiadra niosą, myją ziemię ranną rosą. Chmury, płynąc po błękicie, urządziły wielkie mycie, a obłoki miękką szmatką polerują słońce gładko. Aż się dziwią wszystkie dzieci, że tak w niebie ładnie świeci. Bocian w górę poszybował, tęcze barwnie wymalował, a żurawie i skowronki posypały kwieciem łąki. Posypały klomby, grządki i skończyły się porządki. Пролетно почиства. Пролетта през април ни събуди отрано. Вярно, показа се мъничко сънена, след като стана, когато вятърът леко прозвънна, но нищо, пак си назърна във всяко залутано кътче. Огледа всичко наоколо, светлина нежни излъчи и тъжествено каза: някои дървета все още не са се разлистили, но ние започваме пролетно почистване. Скочи вятъра с замах. Мъхове листа посипа с гъсти облаци от прах. От пътечките странични мръсния снежец пометна и довея пойни птички за концерти пролет-лете. Кофички джуджета носят, мият земята с росица ранна и пчелите медоносни труд полагат всеотдайно. Облачета тичат по небето. Голямо миене пада. Облак един с мека кърпа лъска на слънцето лицето. С жеста си той мълчуганите придърпва. Чудят се те, как примамено свети. Щъркелът се стрелва в висините и дъгата майсторски изписва, а лястовичките и косът посипваха с цветя лихите и десетките крачета боси. Всички сияли, знаят, че техните грижи излишни са. Така и завърши нашето пролетно чистене.
вечер. Добър вечер. Добър вечер. Аз съм Божидара от втори курс славистика от полумистичния профил. Аз съм Ивайла. Аз съм с българистичен профил, но с полски език. Двете в момента ще ви представим нашите си стихотворения. Кожулечек. Пошел кожел кожулечка, по булечки до мястечка. Кожулечек рушил дроге, в тем ще наткнал на стоноге. Задржал строги, ноги в ноги. Гаек, стечка, мостек, жечка, а там чекал ojciec srogi i ukarał Kożuleczka. Taki tchórz, ledwo wszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, a Kożuleczka tylko beczy. Jak nie uciec, ojciec drogi, przecież sam rozumiesz to. Ja mam tylko 4 nogi, a 100 noga ma ich 100. Posłał kozioł Kożuleczka po ciasteczka do miasteczka. Kożołeczek mknie raz, 2, 3, nagle wstaje, patrzy, chustka wisi na piekarnię. I znów dostał w domu plamy, bo był ojciec bardzo srogi. Taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, a Kożołeczek znowu beczy. Jak nie uciec, ojciec drogi, czujesz, to jest słynna kara trwa. Chustka ma wszak 4 rogi, a ja mam ładwie 2. Козлето. Изпрати козелът козлето за хлебче до градчето. Козлето тръгна по пътечката, но вместо кокошка срещна стоножка. На нея не познава и страх го сковава. Хуква да бяга през горички, мощчета, рекички, а там чака суровият татко да накаже. Синчето си плах, ама че си бъзно, връщай се обратно. Тук излезе, зад ъгъла свърна и в миг пак се върна. А козлето само плаче, как да не избягам, татче? Нали сам разбираш ти защо? Само 4 са моите крачета. И с тях скачам, а стоножката ги има 100. Изпрати козела козлето за сладкище до градчето. И козлето заподскача. Мисли, имам пак задача. В миг се спирам, гледам, на оградата виси забратка. И козленцето се стряска. Ама че загадка, хуква козло наобратно. Вкъщи пак го хокат. Крайно неприятно, защото строг е много този татко. Ама че си бъзно, връщай се обратно. Току излезе зад ъгъла свърна и в миг пак се върна. А козлето само плаче. Как да не избягам, татче? Никой твоето хокане не ще. Таз забратка има 4 рубца, а пък моите са 2. Żeben i szczotka. Jurek bardzo bił niedbały, a że ciotka zamartwiała, a że żłoście ciotki chudłe. Masz nie włos, tylko kudłe. Potargane, rozczochrane, to są rzeczy niesłychane. Raz się uczysz, raz przynajmniej, dużo czasu to nie zajmie. Masz tu szczotkę, masz tu grzeben, musisz zacząć dbać o siebie. Grzeben zęby szczerzy, a szczotka się jeży. Częściej jeży jak należy, częściej jeży jak należy. Poszedł Jurek raz przy święcie do kolegów na przyjęcie. Oczywiście nieszczesany, potargany, rozczochrany, dzwoni, chciałby wejść do środka. Patrzy grzeben, patrzy szczotka. Grzeben zęby szczerzy, a szczotka się jeży. Częściej jeży jak należy, częściej jeży jak należy.
много небрежен. Лелите му се тормозят, гледат си го, все несресан, наежен и отмъкъв се совеят, а пък на него ни най-малко не му пука и се прави на разсеян. Имаш не коса, каделя, я среши веднъж белеля. Не се иска много време, а косата е до време. Ето гребен, ето четка. Чакат да се справят с твоята странна плетка. Да се погрижат те за тебе. Гребенът се зъби, четката се ежи. Хайде, Чедо, среши се както трябва ежи. Хайде, ежи. Тръгна Юрик при приятели на купон. Пак несрясан, пак разчорлен. Само насън виждал фризьорски той салон. Все в коронната си роля. Звънка, тропа, да влезе вътре той напира и не иска да чака. Покой не намира. Но що да види? Гребенът се зъби, четката се ежи. Хайде, Чедо, среши се както трябва ежи. Хайде, ежи. А сега нека да погледнем към комичната страна на често пъти преекспонираната близост между славянските езици. Във връзка с предстоящия пореден славистичен конгрес се провежда заседание на учредителния комитет, на което присъстват представители на различни славянски страни. Нека да видим дали убеждението, че славяните цари разбирателство е основателно. Автори на текста са Дарка Хербес и Яков Миколецки, а участници в заседанието са Теодор, Ана, Божедара, Йоанис, Мирослав и Ралица. Заседание mielo začít před 10 minutami. Má někdo zprávy o kolegovi ze Srbska? Jak se jmenoval? Počkejte, tady to mám. Aha, Miloš Bombaš. Колегата има проблем с охраната на главния вход, не искали да го пуснат. Да. Охрана впечатлението? Но то презерватив много вътре. No, kolegové, na to bude čas později, prosím vás. Пане, що стало? Знаете toho пана? To bude някаква провокация. V pořádku, ten je náš. Именuje се Bombaš. Odmítal projít bezpečnostním rama. V pořádku, pane kolego, ten je náš, jak jsem řekl. Tak, wszystko w porządku, to nasz kolega Bombaš. Какъв е ovo начин? Ja sam uvažena ličnost, akademik. Co, akademik? Będziemy spać w akademiku? Nie, my tam nie będziemy spać. Спокойно, това не се отнася за вас. Имате качествени стаи. Стаи? Айме, я не спавате у стаи. Мария ще ме третирате kao neku stoku, sada moram da spavam i u staji. Prosím vás, pane kolego, došlo k nedorozumění, klidně se prosím, všechno bude v pořádku. Ještě jednou vítejte, pane Bombaš. Panowie Adamów, nieco picie? Pro mnie kafičko z troszką mleka, děkuji. Herbata. Co si dovolujete? Ви хълвате? No tak jsem herbata, no tak już nisem, nie macie. A co to znaczy, że nie ma herbaty? Ja nie rozumiem. Haničko, ona tak vymyslela, přineste jí čaj a puste to Slavě. Všetci nebudeme z toho dělat nějaký mezinárodní skandál. No, ale ať se chová trochu na úrovni pan jeden. A co tento vysoký gentleman? Co si
Возерачи? Чекайте. Служите ли алкохол на печа? Wiecie co? Ja se vam na to wypiszę. Położyć se nie necham, to że sam herbata, wyleczona alkoholiczka, to bych jeszcze przeżyła. No, ale aby mnie kto poczty nadawał, no to wtedy nawet nie necham. Колеги, нека минем към дневния ред. Както знаете, всеки от учредителния комитет има право на противопоставяне и на отлагане на дадено решение, т.е. имате право на вето. Предлагам да преминем към подготовката на Славянския конгрес, който трябва да се състои през 2027 в Белград. A co ty, weto? Nie pozwalam to. W Polsce, jak tak się odzywacie do naszych przyjaciół z Chorwacji? No to są katolicy właśnie. Śliczni ludzi. Rozbiera się. Co? Teraz mam się rozbierać przed wszystkim? Co? Jste nazvala kolegyni Jebotovo prevíte? No to snad ne. Sklidnite se prosím, pani kolegyni. Хървате няма шанс. Ако позовете Хървате, onda може да му контактирате и наши приятели с Македония. Віром, пане колего, віром. Abychom byli politicky korektní ke vším našim spojencům, je třeba uvažovat pragmaticky. В никакъв случай. Ако ги поканите, България се отказва от проекта. О, папа, чекайте. Ali to će biti veoma korisno i vrijedno za našu saradnju. Да, колега, прав сте, тук има пълнитен замисъл, изключително вредни за нашата работа. Позор! Защото е позор! Пробиха евакуашни. Евакуашни свечени. Позор! Позор! Přátelé, musíme okamžitě opustit budovu. Zaplať pan Bůh. Pan Bóg zapłać! Zapłać! Popnača? Оттам само да се разплача, знаеш. Следват викторини подаръци. Моля Ралица Харалампиева да заповяда. Кой град са свързани предметните композиции на двете картини и как се наричат? Са въпроси към цялата публика, всеки може да отговори. Само да кажа, че аз нямам нищо общо с тия въпроси, ама и да сте ги знам. Да, Миро. Ето имаме. Първо даме. Коя? Краков.
Да. Прекрасно, даваме ли сега подарък? Да. Така, това са шопки краковски. Представляват богато украсени сцени, изразяващи мистерията на Рождество Христово. С времето около триизмерното изображение на библейската легенда за раждането на малкия Исус и поклонението на тримата лъхви. Възниква богатство от произведения на приложното изкуство. Вдъхновени от историческите забележителности и архитектурата на Краков, неговите жители с много отдаденост и любов поддържат тази традиция, като създават сложни конструкции с много кули и архитектурни украси. От 1937 година с известни прекъсвания се превежда конкурс за най-красива шопка. В него участват както утвърдени стари майстори, така и юноши и младежи. Краковската шопка е включена в листата ЮНЕСКО на нематериалното културно наследство на Полша. Кой е единственият християнски обичай, който е включен в списъка на ЮНЕСКО за нематериално културно наследство и е специфичен само за сръбския народ? Да, Миро. Слава. Да. Сръбският обичай Слава е семейен празник, при който всяко семейство почита своя покровител светец. Той се отбелязва веднъж годишно с приготвяне на специална храна, като обреден хляб, славски колач, варено жито, коливо, вино и свещ. На този ден семейството събира роднини и гости, като празникът има както религиозен, така и социален характер. Слава е важна част от сръбската традиция, защото се предава от поколение на поколение и запазва връзката с родовите корени и християнската вяра. Какво представлява така наречената помлазка в чешката народна традиция? Ще ви обере. Предполагам, че това би трябвало, когато младенците младите хора, момчетата, си набележат някое хубаво красиво за тяхно момиче и я преследват, за да я попляскват с ястечка. С съчка или с някаква така... Да. Ломка, да. Така е. Така че... Това е народен обичай, част от великденската народна обредна практика, при който с плетени върхови клонки младите мъже символично удрят младите жени с пожелания за здраве и плодовитост, а те ги даряват с изписани великденски яйца и завръзват панделки на помлазката. Всеки цвят има значение. Червеният означава, че момичето харесва момчето. Синият носи надежда. Зеленият символизира популярност, а жълтия незаинтересованост. За кой празник на всяка полска трапеза се приготвят понички и фаворки? Желаещи. Тук дори е. Да, колежката Ана. За пусти чвартик става въпрос. Да. Приготвят се последния четвъртък преди великденските пости, 52 дни преди Великден. Пончки, което на полски е понички, и фаворки са традиционни сладкиши, които се консумират на така наречения тлусти чвартек, мазният четвъртък. Традиционен християнски празник, който се пада последния четвъртък преди великденските пости. Поничките са тестени сладки с кръгла форма, които се пържат с мазнина и се пълнят с мармалад. Фаворки са тънки хрупкави бисквити с формата на завита панделка, символизиращи изобилието и ситостта по време на зимните празненства, които в Полша наричат карнавал, а в България
Това е лесно вече. Коя съвременна сръбска криминална сага, филм и сериал се превърна в огромен хит на Балканите, която главна роля се изпълнява от Милош Бикович, а участие популярния български актьор Христо Шопов и Захари Бакаров. Кой е първи? Колежката беше колегата. Южни вектор. Добре, айде. Браво. Южен вятър е успешен сръбски филмов проект, който се превърна в мост между сръбската и българската кинематография. Филмът съчетава екшън сцени, криминални интриги и психологическо напрежение, като показва човешката страна на героите, техните страхове, амбиции и морални дилеми. Случайна среща, с коя легендарна френска драматична актриса поставя началото на шеметната кариера на Алс фон Муха и почти за една нощ го превръща от никому неизвестен илюстратор на книги в един от най-търсените и популярни художници. Готова съм с подаръка. Коя е Христа? Най-голямата звезда. По това време. Кажете, моля, да се получите подарък. Хайде, прошебне ли ми някой птичен се много хора? Сара Бернар. Кой го каза? Сара Бернар, великата парижка актриса, наречена божествената, се нуждае спешно от нов плакат за своята постановка Жасмонда. Малко преди края на 1894 година всичките художници са заети и печатарят, на когото актрисата се обажда, предлага поръчката на намиращия се фотоварен в печатницата Муха. На кого е посветен този паметник и къде се намира? Фредерик Шопен в Варшава. Това е паметник на великия полски композитор Фредерик Шопен. Намира се в парка на архитектурния комплекс Лажиенки във Варшава. Представлява една от най-известните забележителности на полската столица. Паметникът е изработен от бронз и представлява фигура на композитора, седнал под стилизирана плачеща върба. Идеята за създаване на паметник на композитора възниква през втората половина на 19 век, но е реализирана едва през 1926 година. Фигурата на композитора е изваяна от Вацлав Шимановски, а целият мемориален комплекс, фигура, постамент и обкръжение от Оскар Сосновски. По време на Втората световна война постаментът е взривен, а бронзовата фигура нарязана и претопена за производство на боеприпаси. След много усилия паметникът бива възстановен и открит отново през 1958. Как се нарича етноградът, създаден от режисьора Емир Кустурица във Вишеград, Република Сръбска, който е посветен на единствения сръбски Нобелов лауреат. Камен град, известен още като Аминджград, е културно-туристически комплекс в Вишеград, създаден по идея на сръбския режисьор Емир Кустурица. Той е изграден като своеобразен каменен град с архитектура, вдъхновена от различни исторически периоди и има за цел да съчетае изкуство, история и култура. Проектът е посветен на известния писател Иво Андрич. Иво Андрич е един от най-значимите писатели на Балканите и носител на Нобелова награда за литература.
през 1961 година. Най-известният му роман е Мостът на Дрина, в който се разказва за живота около мост във Вишеград. Самият камен град, Андричград, е създаден именно в близост до този мост и служи като място, което почита творчеството на Андрич и представя културното наследство на региона. Кого избират за най-великия чех през всенародната анкета? Изчакай, Миро. Чрез всенародната анкета, проведена от Чешката национална телевизия през 2005 година. Карл IV. Жената беше преди него. Аз не чух. Чух кой? О, Мария! Искам да ви кажа, че сред нас има наши студенти, които са завършили преди години, обаче продължават да ни обичат и да споделят заедно с нас нашите вълнения. Така че искам да използвам случая, че и Мария е тук. Освен това и моята приятелка Цанка, с която бяхме с студенти в далечната 78-ма. И всички вие, които сте заедно с нас. Така че, Мария, много ви се радвам. Заповядайте. Искате ли таблички мифологични? Аз имам. Карл IV, 1316-1378, чешки крал и едновременно император на Свещената Римска империя, при чието управление кралството преживява своя златен век в културно, политическо и териториално отношение. Анкетата е осъществена по метода на BBC. Това е. Драги гости, официалната част на нашата програма завърши. Каним да продължим вечерта с малка почерпка и приятна компания.